И здравейте хора, аз съм Aze242 и днес ще играем така една наречена игра, по която целият свят играят, но много хора не са се научили за нея. Warface. И за сега ние сме 5 на 5 и сега почнах играта преди 9 минути. Добре, за сега съм 0-1. То се нуждаят муниции. И да са напълни с муниции. Да их хепна. Да не ми дойдат някакви да ме убият. Много този мап не го разбирам. Това е гадното. И аз се качим при този да вземем 20 точки. Ого, взех кил. И един взе кил от моя помощ. Патроните ми свършиха. Те имат снайперист. Гадост. Паднах. Снайперист е силен. Го! И сега тук хора. Ще ме убият. Маската ми. Кой ме би тука? Вецън. 1-3. За жалост. Защото не видях хоня, който ме би за гърба. И хора, сега ще видим, ще ме бият. Или аз ще убия. Ого, убиха го. Добре. Пак убих един. Два кила. Гара с бомба. И уважаеми хора, вече съм 3-3. Не мога сега да хилвам. Не. И то сме ви отгоре. Ей, тук точно ме убиха. Ние сме с 64 кила, те са с 42.
Че го убих добре, ама. What? Замок да ме убият. Не. Бях без на малко. Не, за малко бомбата да ме гръмни. Добре. Не! Някой друг го уби. Тук всичко гръмнаха. Убих. Те са настигали по килчетата. Целия ма нагърмяха. Шест. Що сме уби? Дабъл. Че ме изплаши, този като скочи. Уби го. Че ме гръмнаха с бомба, ама. Ще я взема... те са го убили. Аз съм вече... 8-8. Се личи без да сравни резултати. Хайде бе, че са. Не! Пак ли бомба, бе? Този дори не успя да ме удари. Еха! Ние 110. Бих ми ги! Бих ми ги! Ора! Уу! И ще играя там. Бях на 6-то място, ма за жалост тук е до първо, второ, трето, четвърто, пет място. Ако бях до 6-то, щях да се появя. Сега чакам да дигна златна рамка.
Добре, сега ще изчакаме да разреди до другия мап. А не, тук са мега малко. А не. Ще ги накъртим. Тези са слаби. Освен този. Айде, ще почваме. То са 28 ранга. Тоби. То са биги, Тоби. Аз искам да стана като това хора, дето към мишката се клатя. Но първо, съжалявам за този звук, дето го направих, първо ще бъде с едно златно. После, като мина с златното, ще бъда с две такива. Този ма без това го научих вече. Пак съм от добрия тим. От Warface тима. Много хубава играта, уважаеми зрители и които ще ме гледат. Аз ще ви изпратя линк, ако искате да се изтеглите да играем, ако искате. Аз ще правя едно ревю, ще ви покажа там скайпа, фейса и т.н. Не там като на този, на Босай, де е там така страница, не дето истинския му фейсбук. Аз ще ви дам моя истинския фейсбук, да ми станете приятели, да ми пишете да играем. Нямам нищо против, но понякога съм заед. Добре, ето спът дъното си игра да е бим. Вече от нашия някой взе кил. И той е Тобито. То с моя. Айде взеха един кил. Да видя какъв го е взел. Убийте го. Аз взеха два. Аз го взех. Не! Две в едно. О! Дабъл, трипъл. Аз съм... Кой взе това кила, бе? Да, он е един и сега. Дето беше отгоре. Какъв този, бе? Къде му е пушката? Не ми запоказва нещо. Ето е. Моят пистолет, не е пистолет, там като пушка не е толкова силен. Ема все пак става, аз вършим работа. Се измъкнеш. Идвам. И защо ми избяга, бе? Не избягал. Горе. Трябва да се кача.
Трябва някак да се кача горе, за да го убия. Чакай, ще го направя по страмония начин. А кой е там? Пак ли бе? Нямам бомби. Не. Аз пих се очи. Защо намеря? Му пиха ли го е? Деп му битка. Пих се очи, не е честно. Костано бе. Вече прекалихте. Сега ще направя пентакил. И тук пак може да направи пента. Ма те няма да се появи 5 убити. Там, че изпише на вашия екран 1 кил, 2 кила, 3 кила, 4 кила, 5 кила, 6 кила, 7, 8 и... 7, 8, 5, там, 6, той има до 8 и не. 8, 9, 10, 11, 12, 12... Айде скочи, се качиш, бе! What? Ай! Коли умре някой? What? То си има същата пушка! Никой не ме живна, просто паднах. Моята бина. Кой ме бие, бе? В главата. Те са. Че го бия, Не! Аре, не го забелязах ти! Аре, убил го, бе! Този направи дабъл. Не убихте го. Аз съм 4-6 заради вас. Полицията, стата ми този път е различен. What? Кой ме стреля? Инженер! Някакъв от нас направи или от тяхния. What? Не ми скачай. Че този път ти го върна. Каракачанга. Пятьдесят 9 на 44. То не зависи с какъв голям ранг тази игра. Така ми тук. Мале, убий го. Бива се едно. Да. Тоест те бяха трима, мари.
Откъде ме стрелят? Айде с пушката напред. Как ма бе? Остави го на хипера малко. Да, аз съм 70 вече. Ту стъпи, къде отива снайперист? Ту сме АФК. Да. Дори с АФК ги бил. 56 на... 71 на 56, 71 за нас. 56 за тях. Oh, thank you. Не, то се буде и трябва да го кача. Бихме! Ето ма мене сега. Ето ма, дед похиля. Дори с по-малко хора пак ги бихме. Какво да кажа? И хора, този клип дано да ви харесва, пишете коментари. Ако искате, пишете, гледайте клипа, ако имате